визия, защото знам, че ще постигна най-съкровените си мечти именно тук. И бих казал, че това, което създадох, изхожда от една много простичка, елементарна моя идея. И тя е... Здрасти. Питайте ме откъде започна всичко. Годината е 2016 и е година, в която осъзнах, че е изключително важно да имаш правилната среда и правилните хора около теб. The Inner Circle Experience се роди няколко години по-късно с една основна идея. Тази идея беше да покажем пътя на тези, които тепърва започват да ходят по него. Създаваме печеливша среда за всеки, който иска да се развива и не на последно място е обучаем. Това, което се опитваме да изградим, е всичко това, от което ние самите сме имали нужда в този прекрасен екип, когато тепърва сме започвали. Понякога ми се иска да се срещна с моята 17-годишна версия и да си поговоря с нея толкова много, защото Даниел на 17 години има нужда от много съвети. Но истината е, че няма как да върна времето назад, нали? Затова мога обаче да направя нещо по-добро. И то не е да се опитвам да променям човека, който съм бил, а да помогна на хората, които сега имат нужда да чуят нещата, през които преминах за последните 8 години. Вярваме, че в основата на всяко едно взаимоотношение, резултат или идея стои емоция, а качеството на нашите емоции определят качеството на нашия живот. Вследствие на което мисията ни е да изградим най-бързо развиващия се екип в мрежовия маркетинг в България. Не искаме просто да играем тази игра и да бъдем добри в нея. Искаме да променим начина, по който тази игра се играе. Remember, all I'm offering is the truth, nothing more.